Добро утро, Бургас, на 12 декември. Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Времето пак се стопли. За кратко така бяха много ниски температурите, нощните температури и сега са ниски, но през деня отново ще гоним температури 12 градуса на някои места в страната. Знаем, че по принцип Бургас е едно от тях, едно от най-топлите места в страната, Черноморието. Иначе седмицата остава с динамично време и с променливи температури. Такъв е месеца. Месецът е също и месецът на имените дни, на празниците. Така че, въпреки изненадите и непредвидимото време, ние трябва да запазим усмивките си. Тази сутрин на студиото не е много усмихната тема, свързана с огромното напрежение в целия свят, което създаде за пореден път Доналд Тръмп, с това, че обяви Йерусалим за столица и че американското посолство ще се премести там. В крайна сметка, краткото примирие и затишие, което беше настъпило там, се взриви. От първо лице за това на кого е Йерусалим в крайна сметка, защото сега всички противоречащи си сили в конфликта подчертават, че Йерусалим е техен и то от хиляди години. За това ще си поговорим в студиото с Батей Версанов, пак казвам от първо лице. Той непрекъснато поддържа контакти с Израел, пътува непрекъснато, има близки и роднини там. Каква е ситуацията? Ще разберем от него в студиото на Добро утро, Бургас. Надявам се той да разкаже и малко повече от историята на този необикновен, велик и вечен град. Да се надяваме вечен. Разбира се, започваме с новините тази сутрин. Очаквайте и прегледа на печата. Добро утро, Бургас! Започвам също с новина от света. За подозрение за взрива в Манхатън е бил под влиянието на Ислямска държава и други терористични групировки. Това се съобщава тази сутрин и подробности за подозрение за взрива в Нью-Йорк, които в момента все още се изясняват. В ефир на телевизия CNN Куомо отговори утвърдително въпрос дали Акаят Уллах е извършил терористичния акт под влияние на групировки. 27-годишният Уллах е бил недоволен по някаква причина заради житейска ситуация или международни събития, или заради двете, но е бил под влияние на терористичните групировки. Припомням, атентаторът взриви самоделна бомба на автобусна гара в Манхатън. Тогава, за щастие, имаше само ранени. За подозрение родом от Бангладеш, дошъл в САЩ преди 7 години, имал разрешително за управление на такси, съобщават още информационните агенции. Два пожара, за щастие не от взрив, но също най-вероятно причинени от човешка ръка, горяха в Бургас в рамките само на 2 дни. След като в събота изгоря сграда на жандармерията в комплекс Изгрев, пожар пламна и на булевард Мария Луиза. Там се изгорели и стари дървени постройки, собственост на БДЖ. Най-вероятно и в двата случая причините за пожарите са клошари, които се събират в изоставени постройки, палят огньове и често причиняват много щети и опасност за околни сгради в близост до дървените бараки на Мария Луиза. Има автомивка и други промишлени обекти. За щастие, пожарникарите са реагирали бързо. От пожарната предупреждават, че риск е много голям, особено през най-студените дни, когато наистина бездомните хора се събират и търсят някаква топлина. Но вижте повече за пожарите. Пожарът се е възпламенил в близост до изоставените бараки до линията, които са обрасли в гъста растителност. Като най-вероятна причина за пожара, според хората, живеещи в близост, е запален огън от клошари, които често нощуват там.
Около 10 часа и 1 минута в неделната вечер е получено съобщение в Първо районно полицейско управление за това, че гори необитаема дървена едноетажна постройка, която е разположена срещу блок 1 на Бургаската улица Мария Луиза, в близост до автомивка. От избухналия пожар са се възпламенили и високите дървета до БДЖ линията. В близост до образувалия се огън се намира и работеща автомивка, която за щастие не е засегната от пламъците. Своевременно към място на инцидента са се отправили полицейски автопатрули, както и екип на противопожарната охрана, като борците са успели да потушат запалването, от което обаче е изгоряло 25 квадратни метра от необитаемата дървена постройка. В събота след обяд и в комплекс Изгрев избухна голям пожар. Той обхвана склада на жандармерията в Бургас. Целият състав на пожарната бе вдигнат по тревога. Огънят обхвана базите и административната сграда на жандармерията. Сега към електронното гласуване, което в крайна сметка България ще трябва да въведе, но дали ще успеем за следващите избори, това е въпросът сега. Със сигурност трябва да бъдат проведени 3 симулации тестово до края на тази година на дистанционното електронно гласуване. Изборният закон задължава Централната избирателна комисия да проведе тези 3 симулации до края на 2017 година, а то не остана много от нея. Избирателна комисия ще тества публично дистанционното електронно гласуване. Изборния закон ни задължава за това. Предвидените симулации са за избор на евродепутати, на народни представители и на общински кмет. В тях ще участват членове на ЦИК, журналисти, представители на различни институции и неправителствени организации, а системата за дистанционно електронно гласуване с бюджет от 1,5 млн. лева. Срокът за изпълнение на проекта е до 31 декември 2018 година. Дистанционното електронно гласуване трябва да бъде въведено за изборите на евродепутати през 2019 година. Още от властта, общински съветник предлага вариант, общински съветник от Бургас. Вариант, с който да се стопира увеличението с 10% на такса смет за бургазлии. Идеята е на Константин Бачийски и предстои да се разисква на редовната сесия този месец, но вижте каква е неговата идея. Още през 2014, когато гръмна казуса с КТБ, зададох въпрос в залата на Общинския съвет, как така общината държи там близо 22 милиона лева на годишен депозит, при положение, че няма такъв ресурс в бюджета, заяви Константин Бачийски. Тогава заместник кметът по финанси обяснил, че това са излишъците от такса битови отпадъци, натрупани до предходната година, които обаче по закон не могат да се използват за нищо друго. Последствието от общинската администрация уверили, че след фалита на КТБ парите са обезпечени и възстановени чрез държавата. Ръководител, който отговаря за местните данъци и такси на тази комисия, която му се каже, че се разви скандала, питах добре къде са тези излишъци, защо не ги ползваме. Отговора, който получих, беше, че човека конкретно, той каза, аз отговарям само за събирането, не отговарям за харченето, питай тези, които ги харчат. Питах колегата до него, който казва, нали, че отговаря за изразходването на тези средства, който дава, подготвя всяка година план сметката. Той каза, че носи отговорност само за разходите за текущата година, нали, за предходни години да се обърна към ръководството. След като се разбра, че общината разполага с такива излишъци, не виждам какъв е смисълът да се увеличава с 10% таксата смет на бургазли, заяви общинският съветник. По мотив на вносител е, че трябва да се увеличи, т.е. има нужда около 700 000 лева допълнително във връзка с увеличаване на таксите за депониране, но 700 000 лева какво са при положение, че имаме излишъци от порядъка на 20 и нещо милиона, нали? Т.е. Дори тези такси се увеличават, които за депонирането, реално ще се оказва, че община Бургас може да покрие от излишъците години напред този разчет. Да не говорим, че по него от годините до сега, които са били, ни всяка година така или иначе ми излишъци, които са натрупат. Тоест, лично аз на този момент не съм видял причина или някакви документи, които да ме убедят, че дигане на такса битови отпадъци има защо смисъл вдигането на такса битови отпадъци. Дебатът за такса смет се разразил на редовното заседание на бюджетната комисия, но дава заявка, че ще се разраства тепърва.
хората, които ме познават, вероятно знаят, че съм така доста упорит и за мен няма, като фана една тема, няма значение колко време ще отнеме, дали едни месеци или години. Нали? Аз съм задал въпроса и ще очаквам да получа резонни отговори. По закон, парите, които се събират за такса битови отпадъци, не могат да се използват за нищо друго, освен по предназначение, тъй като е такса, т.е. таксата трябва да бъде в размер на разходите, които са свързани с извършването на съответната услуга. Разискването на въпроса предстои на редовната сесия на Общинския съвет на 19 декември, когато ще се гледа и докладната записка, внесена от Константин Бачийски. Биткоин ще прескочи 100 000 долара до година, това предвиждат експерти. Може би някои от вас следят новото финансово явление в света и се питат на какво е знак то. Шеметният растеж на така наречената криптовалута или виртуална валута ще продължи. Това предвиждат експерти. Въпросът е на кого се готви капан, поне лично за мен. Но информацията е, че биткоин ще достигне и надмине 100 000 долара през 2018 година. Шеметният растеж продължава, тя ще поскъпва все по-бързо, тъй като ще става все по-широко използвана и вече ще има приложение. До сега тя имаше много тясно приложение само в някои редки случаи, например при закупуването на недвижими имоти. Не бих се изненадал, ако биткоина достигне 6-цифрена сума, заяви Дейв Чапман, управляващ директор на фирмата за търговия с криптовалути. Той очаква цената на виртуалната валута да расте преди края на 2018 година. Чапман и преди е правил прогнози, той предвиди главозамайващия растеж на биткоин над 10 000 долара, още по-рано през годината. Бях цитиран през август, когато валутата се търгуваше около 4 000 долара, че до края на годината ще имаме сума от 5 цифри. Тогава много хора ме сметнаха за луд и ми се подиграваха. Все още, особено у нас, за всичко това се гледа с скептицизъм и ирония и се подозира поредната пирамида, но какво ще се случи, много малко от нас наистина знаят или могат да предвидят. Нарастващият интерес от страна и на институционални инвеститори и търговци на дребно превръща биткоин в една от най-горещите за търговия стоки, като цената му нарасна с повече от 1000%. През тази година беше съобщено за цели правителства, които ще се опитат да спасят държавния си дълг чрез игра с биткоини. Ако искате да прочетете повече за криптовалутата, наистина е много интересно как се добива тя. Тя се копае, отглежда едва ли не, но действително това е информация, която те първа ще навлиза в ежедневието ни. Бургас също напредва в новите технологии. Вече успешно работи услугата електронен стол. Чрез нея родителите на учениците вече могат да заявят менюто, ястията на своите деца в училищния стол, както и да платят по електронен път, без да се налага да чакат на опашки и да си губят времето. В сайта eStol всеки родител има възможност да види дневното меню, както и цената му. От община Бургас обясниха, че за разлика от сега, вече няма да има единна цена за ден. Това обаче не означава, че столовото хранене ще поскъпне. Всеки родител може да си направи труда, разбира се, да сметне менюто за всеки ден, за седмица и за месец. И ако го направи добросъвестно, ще види, че увеличение на цената няма, защото ако един ден менюто е 3,87 калкулирано, следващия ден чета тук, ето, примерно на 4.12 е 2,61 и така нататък. Всеки един ден може да бъде сметнат, но може да се направи и цена за месец и цена за седмица, която не е повече отколкото е било досега. Още повече, че има фирми, които в момента работят към столовото хранение, които дават процент отстъпка, 15% отстъпка от цените, които се виждат, които са обявени на сайта, ако се поръча менюто за цяла седмица. Друго предимство на столовото хранене е и това, че родителите сами могат да избират менюто на своите деца. Те вече не са длъжни да заплащат за всички ястия за деня. Родителите могат да поръчват различни неща. Днес детето, ако не яде пиле,
могат да поръчат ястието без супата или пък могат да си направят комбинации, които води съответно до индивидуално заплащане на това хранене. Както ние, когато отидем в магазина или в ресторанта, си поръчваме супа основно, но не си поръчваме десерт, по същия начин родителите могат да направят това, когато имат цени на едно ястие, а не купон общо. Особено ценна информация в сайта на новата електронна услуга е това какви алергени има в храните, които се предлагат. Различните деца, които имат определени алергии, не заявяват една част от менюто, а ги заместват с ястия, които не са противопоказани за съответната алергия. Бургас е първият град в страната, който въвежда електронен стол. В момента услугата се предлага само в учебните заведения в комплекс Славейков, но предстои тя да обхване всички училища. Там, където вече е въведена, над 80% от родителите се възползват от нея. Сега кратко ревю от срещата между българския и британския премиер Бойко Борисов, Тереза Мей. Въпреки процесите, които се активизираха между Европейския съюз и Великобритания, Великобритания напуска общността, България очаква Обединеното кралство да остане стратегически партньор на Съюза по ключовите въпроси. Това посочи премиерът Бойко Борисов пред британския си колега Тереза Мей, по чиято покана е на работно посещение в Лондон. Това съобщи през службата на Министерски съвет. Двамата обсъдиха сътрудничеството в областта на миграцията и сигурността. Беше дадена висока оценка за взаимодействието между специалните служби на България и Великобритания. Борисов посочи, че очаква подкрепата на Лондон за интеграцията на страните от Западните Балкани. По думите му, тяхното приобщаване към семейството на демократичните ценности е най-голямата гаранция за успешно, сигурно и много развито мирно развитие на европейския континент. Хората от този регион очакват да им покажем, че Европа мисли за тях, каза още българският министър-председател. Реакциите от срещата са доста позитивни. Поглед и у нас възможността български работодатели да наемат граждани от трети страни още повече ще задълбочи проблема с ниското заплащане и липсата на квалифицирани кадри у нас. На това мнение народният представител от БСП Тодор Байчев, той категорично е против промените в закона на МВР, които вече дават това право, все по-улеснен достъп на граждани от трети страни до нашите работни места. Вижте. Чужденците от трети страни вече могат да бъдат наемани у нас и като сезонни работници за период до 90 дни. Работодателите имат възможност да ги наемат единствено, като докажат, че нямат български работници за позицията. В повечето случаи това не е никак трудно, тъй като заплатата, която се предлага, е минимална. Има доста хора, които са несъгласни да работят на минимална работна заплата. И сега ще бъдат внасени чужденци под благовидния предлог, че са бесарабски българи или каквито и да е. И ще работят на практика в сферата на туризма, строителството, там където е най-ниско заплащането. Според народния представител от БСП Тодор Байчев, проблемът все още повече ще се задълбочи с възможността за наемане на високо квалифицирани кадри. Лекари, инженери, техници, хранително-вкусова промишленост – вече ще могат и те да бъдат образно казано внасени и да работят естествено срещу по-ниско възнаграждение. Това от друга страна ще накара местните кадри да емигрират на Запад, тъй като борбата и конкуренцията няма да бъде равностойна и лоялна. И в момента повечето специалисти предпочитат да работят в чужбина заради по-високото заплащане там. Най-големият проблем обаче е, че повечето от тях трайно се установяват със семействата си зад граница. Затова и според депутатите от БСП не демографската криза е причина за обезлюдяването, а доходите у нас. Сега повече информация за циркулацията на грипните вируси. Пик на епидемията се очаква след Нова година. Уведомяват експерти, почивките намаляват риска от епидемия. Това съобщи националния консултант по микробиология професор Тодор Кантарджиев. Той обясни, че непроветряването на помещенията през студените дни е основна причина за разболяване. И бе категоричен, че настинки няма, а по-скоро
по-бързо разпространение на вирусните инфекции. Всички тези симптоми, като теч от носа, болки в главата и обща отпадналост. Установени са тежки вирусни грипни инфекции на едно дете в общината. Има два случая на грип, не в общината, в страната. Има два случая на грип Б в Александровска болница. Беше доказан и вирус А в Русе с тежка белодробна инфекция, което потвърждава, че е започнала вече циркулацията на същинския грип, а не на грипоподобните вируси, а пика се очаква в средата на януари. Какво може да направим? Да се яде много витаминозна храна, да се взимат и имуностимулаторни хранителни добавки, да се пазим чрез ваксини срещу тежки белодробни инфекции. А болните са най-заразни часове преди вдигане на температурата, т.е. първите 24 часа. Кантарджиев открои, че мръсния въздух също намалява имунитета на дихателните пътища. Важно е в момента да се почистват градовете, да се мият улиците, препоръча още той. Сега поглед към културните събития, джаз концерт този четвъртък. Първо ще ви покажа един репортаж, тъй като сме на здравна тематика. От отбелязването на 27 години от създаването на най-старата част на клиника в Бургас, това е клиниката Ел Масри, общо или над 800 000 пациенти са преминали през медицинския център за тези 27 години. Ето с какво настроение отбелязаха юбилея там. Клиниката стартира преди 27 години само с няколко доктори, три кабинета и един видеозон. В днешни дни персоналът наброява над 120 души, подчерта експертът по здравеопазване. Новината, която съобщи пред присъстващите, бе, че през новата година започва изграждането на дом за възрастни хора, който ще разполага с над 2500 квадратни метра площ. Новия дом се очаква да бъде завършен в края на 2019 година. Зият Ел Масри благодари на всички медици, които работят при него и на всички, които са го подкрепили през годините. От името на областния управител, доста кметови и приятели, плюс много от нашите служители. Затова аз искам чрез ваша телевизия да поздрави цял град по този месец, по Коледа, Нова година и наша празник, който днес празнуваме 27 години. И сега към плановете на Доналд Тръмп, само че изчезнаха. Изключително интересна идея отново на американския президент. Той отново иска американците да изпратят човек на Луната или дори повече хора. Ще се опитам да намеря информацията, която по магически начин изчезна в космоса. Сега поглед към джаз концерт, който ще се състои в този четвъртък, 14 декември. Той ще събере трима известни музиканти в Поморие. Концертът е от 19 часа в градската художествена галерия Дечко Стоев, а жителите и гостите на града ще могат да слушат Николай Данцер, ударни инструменти, и Маркар Марадиросян, бас-китара, но специалното участие на израелски композитор. Вижте. Специалното участие на събитието обаче ще е на израелския композитор Михаил Агре – пиано. Михаил Агре е един от най-ярките представители на израелския джаз. Завършва консерватория в Русия, в началото на 80-те години създава групите Джаз Модус и Доктор Фауст. От 1999 година живее в Израел, където основава групите Табула Раса и Иерусалим Арт. Лауреат е на международни театрални и джаз фестивали като композитор и пианист. Реализира съвместни проекти с звезди в областта на джаза – Сергей Курехин, Ханс Роделиус, Алберт Мангелсдорф, Роджер Ино и други. Авторските композиции на Агре са в стила на концептуалния фри джаз, но в тях винаги се чувства привързаност към класическата основа на жанра. Гергана Апостолова ни беше тук на гости преди да проведе
аеробния маратон, който се случи през почивните дни, насочен към нашето здраве и чудесна физическа форма и през зимата. Световната шампионка по карате Киокушин, сенсей Гергана Апостолова, отново показа, че няма равна на себе си в аеробните маратони. През уикенда десетки бургазлийки се включиха в аеробната тренировка, която се проведе в спортния и здравен център Аякс. Залата едва побра желаещите да потренират дами, да, основно жени, се включиха наистина в заниманията. Те усетиха тръпката на различни видове аеробни спортове, някои от тях по-популярни, а с други се срещнаха за първи път. Бяха показани тайбо, каланетика, боди атак, пилатес, зумба, фитнес, канго джъмпс, стил комбат, стил тоник и дори и индийски танци. За всеки го по нещо. Виждате чудесната атмосфера на събитието, на зареждащото събитие. Изморително изглежда, но пък казват после си като новороден. И сега информацията за това как американците отново отиват на Луната по идея на неотразимия Доналд Тръмп, президентът на Съединените щати, ще настоява астронавти отново да бъдат изпратени на Луната за първи път след 1972 година и да бъде подготвен пилотиран полет до Марс. Това съобщават световните агенции тази сутрин. Този път целта няма да бъде само да бъде забито американското знаме и да бъдат оставени отпечатъци от нашите стъпки. Ще изградим база за бъдеща мисия към Марс и може би един ден към други по-далечни светове, каза президентът на церемония в Белия дом. Разбира се, всички ръкопляскаха. Той подписа директива, с която нарежда на НАСА да насочи повече усилия за пилотирани мисии към далечния космос. Приоритет, подкрепен от депутатите и от двете партии. Тръмп обаче не споменава нищо за финансирането на така амбициозния проект и на поисканите от него космически полети. Експерти са единодушни, че за полет до червената планета Марс, който е на 225 милиона километра от Земята, са необходими огромен бюджет и върхови технически постижения. Аз пък стискам палци на Доналд Тръмп и му пожелавам успех и си мисля, че ако всички тези милиарди долари бъдат изведени от въоръжаването на планетата и на космоса, от войните и бъдат насочени точно към такива позитивни космически събития и мечти, бих казала, светът може и да стане по-добро място и да не искаме чак толкова много да го напуснем и да отидем на Марс. За нещо не толкова позитивно от идеите на Тръмп, които наистина са многобройни, ще говорим тази сутрин на студиото с Матей Версанов. Както казах, от първо лице, темата е от Израел и идеята отново на Доналд Тръмп. Той призна Йерусалим за столица на страната, при което предизвика небивали през последните години конфликти. Напрежението наистина е голямо между израелци и палестинци. След малко в студиото, преди това обаче темите от печата. Добро утро, Бургас продължава с преглед на печата. Черноморски фар, вторник, 12 декември. Така с едни много интересни новини около синята, а и бъдещата зелена зона в Бургас от 2018 година. Поскъпват стикерите за паркиране в синя зона за тези, които живеят в синя зона. 60 лева за място по адрес ще плащат собствениците на автомобили. Престоят за час обаче остава, слава Богу, 1 лев. Община Бургас предвижда през 2018 да повиши цената за издаване на стикери за паркиране в синя зона по места. Андрей Рунчев обясни промените пред Черноморски фар и какво налага актуализирането на тази тарифа. Става въпрос за стикерите, които се издават за първи и втори автомобил за паркиране в синя зона на живеещите, които живеят в такива, както казах. В момента се плащат 43 лева и 20 стотинки за издаване на стикер и 86 лева и 40 за втори автомобил. След промените цените ще са 60 лева за първи автомобил и 120 лева за втори. Честито! На печелившите честито, както се казва.
На мен ми се очертава за до година да живее в зелена зона. Ще видим там как ще са нещата. За сега няма информация, но първо в синята, а после очаквайте, гответе се, както се казва, и в зелената зона. Какво е интересно още в Черноморски фар? Ремонтите във Възраждане ще бъдат готови до април. На страница 4 и 5. Там текат наистина на много от улиците, които настилките са в ужасно състояние. До април те трябва да бъдат приключени на 4 и 5 страница. Прочетете повече. Телефонните измами. Отново са шокираща история. На втора страница един дядо от Малко Търново за малко да брои 40 000 лева на ало измамници. Пенсионерът отишъл с колата си до банката да изтегли крупната сума. Обаче банкерите вече не спят. Бдителен банкер и полицаи са успели да го спасят. Той много се дърпал горкия, много искал да си даде парите. Служители на отдел криминална полиция от ОД на МВР Бургас предотвратиха тази телефонна измама. 40 000 лева съдействие са получили от служител от Бургаски банков клон. А жертвата, възрастен мъж от Малко Търново, възрастен на 70 години, не кой знае колко възрастен. Много хора познавам, които са супер активни на тази възраст, много в час, използват технологиите, но получава той телефонно обаждане по класическа схема, оказване на съдействие на полицай, обясняват му, че в района са разположени полицейски служители, изобщо акция, ангажирани специализирана полицейска операция и така нататък. Ако искате, прочетете си цялата история на втора страница на вестник Черноморски фар. Може да мислите, че не ви касае, но със сигурност касае баби, дядовци, майки, бащи по-възрастни. Така че много е важно да се запознаваме с тези схеми, за което благодаря за пореден път на прес-центъра на областна дирекция на полицията. Жители на Царево и Приморско на протест след смърт на пътя. Десетки жители излязоха на протест на пътя, който свързва двата морски града. Причината е смъртта на колоездач, който е блъснат от пиян шофьор. 33 годишен е той и е част от колоездачната общност в Царево. На 3 декември се движил с колелото си по пътя Приморско извън туристическия сезон на кръстовище, т.е. спокойно движение, не е тая лудница като през лятото. И междувременно шофьор с около 3 промила алкохол. И забележете, над 10 присъди за кражби изпреварва неправилно и блъска фатално момчето. 33 годишно момче. Протестиращите разказаха, че над 10 години настояват в Приморско да се влиза с кръгово движение. Добре, прекрасно, над 10 години кръгово движение. А до кога подобни убийци ще шестват по пътищата безнаказано и няма да получат доживотна присъда? Заслужава този. Командо си стреляха благотворително за децата на загиналите полицаи и гости от КНСБ имаше вчера в Бургас пресконференция. Пламен Димитров, президент на КНСБ, коментира различни акценти от пазара на труда. Заплатите в Бургас растат по-бавно, е казал той. Толкова бавно, че чак не се усеща, бих казала аз, но тук бяха изведени акценти за това къде пазара на труда е най-голям, къде има най-ниска безработица, къде заплатите са най-високи. Всички знаем Бургас долу-горе как се движи и на кое място е, на 9-то място, подсказва колегата Николай Петров, който беше на пресконференцията, но ние ви показахме и репортаж от там, където видяхте акцентите от това кога, как и къде ще растат заплатите. А в Приморско ликуват, завършвам с тази информация, снимката от Беглик Таш, тази магическа, мистична местност, която е в близост до Приморско. Приморско ликуват. Беглик Таш е туристическа атракция номер 1 за 2017 година. Най-посещаваното място. Беглик Таш оглави класацията за изминалата 2017 година. Говори се, че място с изключително силна енергия. Много особено място. Който не е ходил, ще си каже какви са тия тук каманаци. Но когато отидеш,
Дали става ясно за какво става дума. Продължавам сега към стандарт. 2/3 от фирмите сливат празниците. 64% от работодателите ще дадат коледни бонуси и още акценти. 2/3 от родните фирми ще след коледните и новогодишни празници. Това сочи анкета сред членовете на Българската търговско-промишлена палата. 62% от компаниите у нас обмислят дните между празниците да са неработни, защото характерът на тяхната дейност им позволява. Разбира се, това е на първо място най-важното, за да могат да се следят по такъв начин коледните и новогодишните празници. 38% от фирмите обаче ще работят между Коледа и Нова година. Тук само да вметна, че телевизия канал 0 също няма да има почивка. Дежурни екипи ще работят и по коледните, и по новогодишните празници. Ще ви информират за всичко, което се случва. Надявам се най-вече за празничните събития в Бургас и региона. От стандарт завършвам с снимката на първа страница. Усмихната, позитивна, дано такива да са събитията около Брекзит. Тръгнаха си, но дано наистина да бъдат запазени правата на европейските граждани, живеещи в Великобритания. Оказа се, че огромната част от тях са българи. Британският премиер Тереза Мей посрещна Бойко Борисов, който бе на визита в Лондон. Подкрепа от Лондон за интеграцията на Западните Балкани поиска Бойко Борисов. Напускаме Европейския съюз, но не и Европа, заяви пък британският премиер Тереза Мей. Благодаря на теб и България за борбата с тероризма, обърна се тя към българския премиер. Това е от стандарт, ето го и труд. Труд също е със снимка тук в една мила, братска или така колегиална, да я наречем, прегръдка. Бойко Борисов, Тереза Мей, преди да се разделя сред срещата, Борисов защити правата на българите след Брекзит. И не само на българите, но пак казах, оказа се, че българите са наистина изключително много. Британският министър-председател Тереза Мей посрещна сърдечно българския премиер Бойко Борисов в Лондон. 381 659 са вече болните, регистрирани за седмица от грип. Задава се вълна от респираторни вируси. Значи, може би не от грип, за сега от грипоподобни вируси, а за грипа се съобщава, че ще ни удари през януари. Завършвам от труд с една информация. Аз отдавна вече коментирах за това, че еколог в България вече стана мръсна дума. Това е точно заглавието на вестник труд. Еколог вече е мръсна дума. Да, в такава я превърнаха. Какви ли не кампании, настроения се внушават срещу зелените еколозите, не ги защитавам, но пак казвам, когато всички са срещу някого, аз започвам много силно да се съмнявам, че това е цялата истина. Обикновено не е това. Еколог вече е мръсна дума в България, благодарение на група родоотстъпници, маскирани зад благородната кауза на природозащитници. Грам екология няма в делата им, единствено политически и икономически напани. Това, разбира се, е нечие изказване, но тук не виждам на кого, за да го цитирам. Същите тези защитници на природата в кавички, всъщност всеки ден се подиграват с обществото и държавата ни. Пак казвам, не виждам на кого е тази позиция, само отгоре пише труд, позиция, явно труд. Наистина е нарочил еколозите за най-големите мръсници и подлеци в държавата. Меридиан Мач, Лудогорец ни води. И Великия Милан, жребият вдъхнови Орлите за 2-0 срещу Пирин. На 2-4 и 21 страница прочетете. Шефът на УЕФА Боби агресивно брани България. Вляво завършвам със снимката отново от Великобритания. Премиерът Бойко Борисов проведе кратка работна среща с президента на УЕФА Александър Чефери на летище София преди да отлети за официалното си посещение в Лондон. Тук акцента е, че Боби Михайлов агресивно е защитавал България пред шефа на УЕФА. Това е от Меридия Мач, а с спортния вестник приключваме прегледа на печата тази сутрин. Останете с нас, очакваме в студиото Сабатей Върсанов с разговор на кого е Йерусалим.
Това е Добро утро, Бургас. Във вторник, още в понеделник всъщност, аз поканих Сабатей Върсанов да ни гостува в студиото на сутрешния блок, но той летеше от Англия. Затова се радвам, че днес е при нас. Здравейте и добре дошли в студиото на сутрешния блок на канал 0. Така, както обявих вече, с информация от извора, от първо лице, както се казва, от вечния град, от великия град Йерусалим. Темата сме поставили на кого е Йерусалим. Този въпрос в момента си поставяме за пореден път след много, много дълги години, всъщност, който си поставя човечеството и на който все още няма отговор. Знаем повода отново да си го зададем, решението на Доналд Тръмп да посочи Йерусалим като столица на Израел и напрежението, което създаде отново това решение. Премести се там посолството на Съединените американски щати. За това ще разговаряме тази сутрин с господин Върсанов. Още веднъж добре дошъл в студиото. Благодаря. Обаче първо трябва да обясним на нашите зрители, защо тази сутрин ни донесохте в студиото от този прекрасен свещник, който аз искам да покажа. Тук пред камерата господин Върсанов дойде с него, тук в студиото. Какво означава този символ? Днес евреите по света и в Израел и навсякъде, където има такива, започват да празнуват 8-дневен празник на светлината. Това е много красив, най-красивият празник на евреите, който е свързан с освобождаването на Йерусалим от гърците някога, много преди Христос. Значи не случайно, извинете, че ви прекъсвам, не случайно точно днес сте тук. Вижте, винаги нещата се въртят около Йерусалим. Има ли еврейска тема? Тя е винаги свързана с Йерусалим. Ще стигнем и до там. Нека да завършим като начало за този красив празник. Точно така. Той е свързан с светлината. Всеки ден се пали по една свещ. Всеки Колко следващ са? Ден, 8, като шамашът, така наречен шамаш на иврит. Ето може да покажем, колеги, малко по-отблизо. Нещо като Божията ръка. Значи първо се пали тук, от тук се взима огън и всеки следващ ден, вечерта за около час-два, се палят, като на 8-я ден горят всичките 9 свещи, слага се до прозорица, много е красиво. И така, това отбелязва едно освобождение на Йерусалим от гърците, от шепа опалченци, водени от братя Макаби. И едно чудо в храма на Соломон, което е станало с специално подготвена мазнина. В тези гнезда тогава са слагали зехтин, специално подготвен от свещеници. Осветено. Осветено. 8 дни е трябвало да се подготви такава течност. Това ли е всъщност еврейската ханука, този голям празник, за който сме чели? Точно така. Това е ханука, празник се с име ханука. Това Какво се казва ханукия. Ханука е, именно аз това исках да кажа, Йерусалим се е владял от гърците, храма на Соломон е бил осквернен, вътре са клали дори прасета, слагали са идоли, а еврейската религия е монотеистична. Един бог, нищо друго, никой не го е виждал, никой не може да го рисува. Те, евреите с това най-много са дразнили всички и Рим, и гърци. Знаете, че и гърци, и Рим са имали много богове, и живи, и други. На виното, на любовта, на какво ли не. Да, преди Христа, да. А евреите са имали времена. Един бог. От винаги. 3000 години преди от днеска назад, че 1000-1500 години преди Христос. И когато гърците оскверняват храма на Соломон и биват прогонени от Йерусалим, евреите са искали да осветят на ново храма. Това става с запалването на менора. Няма синагога без менора, но това е менората е свещник с 7 свещи. А този е с 8? Този е с 9. Значи като кажа 7, това
Това са 6 и 1, а тук имаме 8 и 1. Числото 7 е важно за евреите, то е свързано с 7-те дни, 6 от които Бог е сътворил природа, животни, хора и един ден е почил. Тази менора от 7 гнезда е трябвало да бъде напълнена с осветено масло. Нямало е такова, защото гърците не са били съпричастни към това. Намират една малка делвичка евреите с масло, което би горяло един ден. А трябва да горе 8 дена, за да могат да подготвят новото масло. И тогава е чудото Божие, че тази мазенка, която би могла да гори един ден, гори 8 дни. Казват евреите, че това е с Божията помощ. Божие чудо. И така този празник възниква. Но толкова възниква. Се върнахме назад във времето хиляди години и виждаме всъщност, насочваме се към темата ни днес, господин Варсанов, виждаме колко е стара тази противоречива съдба на Йерусалим, този стремеж към този град, това някой да го притежава. Нека разкажем още малко от историята на Йерусалим и защо е толкова магически той за целия свят. Тук включваме и евреи, и християни, и мюсюлмани. Всички се стремат към този град. Ето в момента виждаме какво се случва за пореден път от някакъв малък повод, бих казала. Отново палестинците казват, това си е нашия град. Израелците си казват, това си е нашия град. А този град всъщност е на цялото човечество. Но защо според вас той е толкова конфликтно и горещо място толкова хиляди години вече? Сега аз съм пристрастен. Разбира се. Но аз знам, че сте и много ерудиран човек и ще се опитате по-обективно. Благодаря, но аз ще боравя с факти. Точно. Те са важни. И все пак апелирам към интелигентната част от аудиторията малко да си замисля. Аз не искам съпричастност, не искам да промина на никого мисленето. Знам, че света е разделен на две, знам, че изпълзях антисемитски настроения, дори за моя изненада и Западна Европа така реагира на най-високо ниво, което за мен е странно след всичко, което мюсюлманският свят прави в Европа. Аз пък си мисля, че това е политиката на Европа в последните години. Добре, тогава да си търпят терора и да си мълчат. Щом те не могат да определят кой е заплахата. Заплахата истинската. Но да спрем до тук, да не политизираме, аз ще кажа само факти, няколко факти, исторически думи. Факти. Аврам. Да. Бащата на евреи и на мюсюлмани. Аврам на една скала е бил призован чрез един ангел от Бог да обезглави любимия си син Ицхак. Той замахва с меч, ангела му хваща ръката, предотвратяват това жертвоприношение. Но това е нещо много важно като момент от историята на евреите. Тази скала се намира на така наречения храмов хълм, Йерусалим. Религиозните, крайните, ортодоксални твърдят, че точно от това място Бог е взел кал за да сътвори Адам. И така. Тоест човека, да се твори човек. И така, това място става свещено за евреите. Цар Саул, първият цар на евреите, Давид, 41 години ръководи Израел от стария град, така наречен сега, цитаделата на Вид, стои до ден днешен. Има много красиви и големи фото си на тези места. Може би трябваше да ги донеса, но след него сина му Соломон, най-мъдрият цар, много известен, много цитиран, той построява първия храм на това място. Този храм е разрушаван два пъти, възстановяван. По-късно Ирод Великолепни, точно по времето на раждането на Христос, разширява храмовия хълм с подпорни стени, подпира платото. Една от тези стени, подпорни, е стената на плача. Това ли е стената на плача? Много,
на много места чета, че това са останки от Соломонова храм. Не. Това е подпорна стена на платото, където е бил този храм. Този храм. Храма на Ирод е три пъти по-голям от Соломонова, обсипан с злато и сребро. Чудо. Красив, така пише. Този храм е видял Христос от Гецсиманската градина, когато е влязал за първи път в Йерусалим. Но какво искам да кажа? Че там винаги е имало Израел. Там винаги е имало Йерусалим, неделима и вечна столица на Израел. Кога е палестинците се намесват всичко това и кое всъщност привлича интереса към този град? Дали може би точно това, че е най-свещения християнски, т.е. не точно християнски, а така посветен на... Искам да ви кажа веднага, че Йерусалим за мен е една загадка, защото да. Той е в нищото. Това е едно да. Мъртво място. Да. Изумително е, че цялото човечество се стреми към него. Липса на вода, няма река, примерно като Сена или Темза, нали, така около нея да се развърти някакъв живот. Няма море. Но за евреите това е града на Бог, дом на Бога. Те му построяват храм, това е неговия дом. Там е бил и кивота. Кивота какво е? 10 Божи заповеди, които Моисей получава на планината Синай, изделани на две каменни плочи. Кивота, който изчезна с савската царица към Етиопия, там е Йемен някъде. Но това е нещо еврейско. Чисто еврейско, няма спор. 70-та година след Христос, след разпятието на Христос, император в Рим е Веспасиан. Юдеите се дигат на въстание, въстанието е потопено в кръв, Йерусалим е разрушен, храма на Ирод е разрушен. Този златния великолепен. Да, големия вече. Да. Говорим за нова ера след Исус. И евреите са пръснати по цял свят. Какво става на това тогава място? Тогава са изгонени всъщност да. От там. Сега, 1000 години назад, да не говорим за Авраам, 1500 години назад, това е еврейско. Държава с закони, с граници, крепостни стени, битки, бойща. Цялата история е много кърва. Кой се установява след разпръсването на евреите Никой. Там? Никой. Остава пуст там града. Там остава едно нечие място цели 600 години. Никой не пипа земя, земеделие, животновътство. Пустинята постепенно завземе. Завладява да, града. Това е било много, много... Това е било каквото е сега. Градина. Труд. Никой не помага. Бог помага, но човек трябва да, да. Направи стъпките. Тогава идват... мюсулмани. Тогава се появява мюсулманската религия. Тогава... Тя е по-нова, да. Пророк е... Мухамед, да. Тя е най-новата, ако забравим да. Бахайската. Но от трите големи религии мюсулманската да. Е най-нова, най-модерна. Пророк Мухамед никога не е стъпвал в Йерусалим. Пророк Мухамед е преди всичко човек. Той не е богочовек да. Като Исус, той не е Божи син. Той е един простосмъртен човек, който обаче е бил много умен, много харизматичен. Той е само... Техните свети места са Мека и Медина. Всички знаем. Да. Той е сънувал, че от този храмов хълм, който явно го е вълнувал, защото еврейската история, тя стои. Християнската вече и тя завладява да. Света. 320 година Константин обявява християнство за официална религия в Рим. И... Той сънува. Мухамед сънува, че от това място, от тая скала, където Авраам щеше да обезглави сина си, да. Той с куприна на стълба се е качил до Аллах, получил е указания, наставления, параметри. Това вероятно цитирате Корана. Не, той слиза и пише Корана. След срещата. След като се качва. Да. Но това е един сън. Че на база на този сън мюсулманите претендират за Йерусалим, за техния свещен град. Даже това място е обявено за третото по значение след Мека и Медина. Окей.
Там те построяват един великолепен храм, който и до днес стои с златното кубе, шедьовър на мюсулманската архитектура. Джамия, де факто. Храм. Храм. Храма на скалата, така се казва. И в ляво от него, пак на храмовия хълм, има джамия Ал-Акса, която също е там и моите туристи снимат и виждат всичко това от едно много красиво високо място. Елеонския хълм, където е Гесиманската градина. Та, искам да кажа, че мюсулманите по този начин стъпват в Йерусалим. Малко през задната врата. И, стъпвайки от това свещено, хилядолетно свещено място, оттам си построява купринената стълба Мохамед, за да се изкачи. Тоест има едва ли не, дори Сънде, тук някак си се пресичат двете религии по някакъв не, начин. Вижте сега, ние не можем да виним никой. Това е вяра. Да, религия. В това време няма вестници, няма телевизия, хората са глупави, примитивни, това са пустинни места. Те ходят с едни вълнени роби, са заболени, защото слънцето е ужасно, пясъчни бури, никаква хигиена. Как да ги ръководиш тия хора? С религия. Да. Мохамед, той е прав. Той си иска да си хвали народа. Между другото, бащата и на мюсулманите е Аврам. Не знам дали знаете. Значи Аврам има съпруга Сара и слугиня Агар. Съпругата му не ражда дълги-дълги години. Ражда Агар, неговата прислужница, с разрешение на съпругата. И ражда момченце Исмаил. Всъщност това е първородният син на Аврам. След това се ражда Исхак от Сара. Тоест Аврам дава двете посоки на еврейската линия народ. От Исхак и на мюсулманите от Исмаил. Ето, знаех си, че наистина ще ни поведете в тази изумителна смесица на религиите, на историята, която... Вие казахте, това са факти, това са исторически факти. Силно казано, но факти на база Библии, на база религиите, Тора, разбира се. Коран, да. Това е прието, има и много доказателства. Има... Случайно гледах най-вечер филм за точно разкопки в Йерусалим и надписи от това време, защото нищо не е намерено. Само ръкописи и писания. Евреите много пишат, много четат. Това е четящия народ. Да. В вековете назад така е бил известен. И слава Богу, че нещо научаваме. Иначе, в Йерусалим има 6-7 пласта. Където и да се копне, се намира нещо. Но защо не са изследвани до сега? Ами сега храмовия хълм не могат да го пипат, защото там са мюсулманите и не дават. Обаче отдолу откриха тунели, откриха какво ли не, в Кумран, край Мъртво море, откриха ръкописи. Невероятна стойност. Ръкописи, написани от кръстописци по заповед на Ирод. Това е по времето на Христос. Сега са в Националната библиотека на Израел в Йерусалим. Уникални неща. Там просто където и да се копне, се намира нещо. Но трудно е. Тежка е там обстановката, все пак взаимно си преча. Все остава надеждата, че някой ден все пак ще надникне човечеството в това невероятно познание, което е скрито там. Съвсем накратко ще завърша. Да, разбира се. То си работи, много си работи, но с по-плахи така да, действия, това напрежение защото непрекъсто дразниш някой. Именно. Там, където пипнеш, все някой скача. Все някой е засегнат. Да. Но исках да продължа. След тези мюсулмани, които вече владеят, нямаме държава. Това е много важно. Нямаме държава. До 70-та година... Те просто се настаняват там. Те се настаняват, нищо не правят. Земята продължава да бъде заемана от пустинята. След това идват кръстоносците. Да освободят Божия гроб от неверниците. Да. 101 години владеят Йерусалим. Идва Саладин, пак с мюсулмани, прогонва християни. Кръстоносците, силно казано. Те там са, в един момент са взели решение заедно да ползват града. И кръстоносци, и християни.
и мюсюлмани. Те кръстоносците, нали, те са християни, ама по-така... Християни. Да. Те също са християни, но по-изродени християни би ги нарекла. Така много грозно тълкуване на християнството. Не. Но това е друга тема. Те са били доста... Представете си къде е Германия, Европа, да тръгнеш с коне и с кораби, да отидеш там да освобождаваш Божия гроб от мюсюлмани. Това е много странна инициатива. Така, много много вяра искат. Да. Нищо, че по пътя кръв и грабени, знаем. Но искам да кажа, че в един момент Саладин и лъвското сърце, Ричард ги е водил. Си се разбират да владеят заедно Йерусалим. И известно време е така, но кръстоносците се отказват. И Саладин ги пуща към Средиземно море, с кораби да се приберат и по суша, без да има сеч и война. Там няма загинали, много, това е много интересно. Няма загинали кръстоносци в този момент. След Саладин, около 1500-1600 години в този промеждутък, Турция завладява Израел, Сюлейман, великолепни. Да. Не само Израел, и Египет, и Северна Африка, знаем тук, стигат до Виена. Добре, че Собиевски слиза от Полша, той е главорец, който Европа не е обичал, но той ги спира. Собиевски е направил чудо, той спасява Европа. И така Османската империя владее Израел, няма държава. Веднага допълвам. Всъщност никога друга държава не е основавана там. Никога. И затова искам нека да... наистина малко вече по-накратко обобщим, да, защото искам да кажа, искам че да това е до Ататюрк. След Ататюрк е британски мандат. До 1948 година появява се Теодор Херцел, който създава ционизма, което значи всички евреи в Израел, и Бен Гурион, негов последовател, и 1948 година се учредява държавата Израел. Отново нямаме държава. Имаме Палестина, тая земя се казва Палестина, това е географско понятие. Това Палестина е в отговор на въпроса на кой е Йерусалим. Евреите имат право. Тоест отговор няма, май. Отговор няма, защото всички искат Йерусалим да е тяхното емблематично място. Но кой е първи? Кой е имал държава с граници, с закони? Единствено Израел. Да, и те имат нещата право. Не, че е техен. Но имат право да бъдат там. За мен да... е техен. Но да имат право да го чувстват свой. Защото 2000 години евреите си пожелават до година в Йерусалим. Това евреите го знаят. И в концлагерите. Утре може да ги горят, но те вечерта са шептяли до година в Йерусалим. И те се поздравяват с шалом, което значи мир. Такъв народ не обича война. Те имат празник на светлината. И точно по тази причина искам сега да се насочим и вече към съвременния аспект на всичко това, което чухме. Аз наистина благодаря за тази историческа разходка, която просто ни въведе. Аз сега си мисля, че на повечето от нас е ясно в крайна сметка защо Йерусалим е все още толкова горещо и конфликтно място и защо са всички тези стремежи към него. Всичко е от историята, от традициите, от това противоборство, заложено в това място. Тоест, отговор на това на кого Йерусалим няма, но отговор е може би точно там, на цялото човечество. Там може да намери то себе си. Въпреки това, знаем, че тази формула не работи. Какво направи Доналд Тръмп според вас? Ето, някои казват, в Европа повече се защитава тази тема, че тази теза, че той взриви отново конфликта Палестина-Израел. Той всъщност гасял с барут, гасял огъня, такива, докато други пък казаха, че той е казал на глас истината, това, което мислят повечето хора. Какво се случва в момента в Израел? Вие бяхте там само преди две седмици. Каква е ситуацията? Наистина ли се взриви? Аз като бях в Израел, беше спокойно. Това е преди. Между другото и сега е спокойно. Тези кадри, дето ги гледаме по телевизията, това е... Малко избрани са сякаш. Специални места. Не е толкова страшно. Израел не е случайна държава.
и така се държи териториите, че никой не може да ги пипне. Но те юнаци хвърлят камъни, те хвърлят в Палестина, така наречена западния бряг на река Йордан и Газа. Те изстреляха ракета онзи ден, па вчера изядаха един шамар. Не знам дали знаете, Израел ги обстреля едно градче до Газа. То Израел не си остава така в кълта на гарито. Нека да не мислим за Израел. Но тук наистина за ракети, изстрелване, като че ли не беше чак така ситуацията преди? Вижте, на Израелски град ракета не е падала. Те имат една система, наречен железен купол, ракетите се унищожават още във въздуха. Падат парчути и затова има сирени, хората се крият, за да не ударят някакви. Израел е супер държава във военно отношение, изключително високо технологична армия и така нататък. Вие ако видите територията на мюсюлманския свят, в интернет върви и израелцето Израел, то чудо, че този Израел там оцелява. Да. Да. Но да обграден от мюсюлманския свят. Разбира се. Относно, да, стъпката на Тръмп. Сега искам да ви кажа моето мнение. Тръмп не е този, който ще каже дали Йерусалим е столица на Израел или не. Но Тръмп е представител на една суперсила, с която всички се съобразят. Тръмп даде един знак, много сериозен. Но Тръмп това го обеща в предизборната си кампания. Признае Йерусалим за столица. Да, освен това много... Ама той го прави, защото в Израел, в щатите има 6 милиона евреи. Ако забележите предизборната кампания в Америка, винаги има флирт към евреите. Разбира се. 6 милиона са сериозно нещо. Да, и то са най-силните лобита, най-богатите хора, най-мощните. Да, всички знаем това, но въпреки това всички казват много рискована позиция. Значи, Тръмп е републиканец, Тръмп е ястреб, Тръмп ще свърши повече работа от Обама със сигурност. Ако Тръмп беше президент на Америка по времето на мандата на Обама, нито ислямска държава щеше да има, нито Украина щеше да бъде взета. Всички се разиграха коня при Обама, защото демократите обикновено са по-умерени. За съжаление, да. Потвърждавам, че така щеше да се случи, но за съжаление демокрацията е за... наистина е за силните държави, за цивилизованите, за културни хора. А там, където има конфликти и слабите държави, там демокрацията е наистина по-трудно се управлява с демокрация. Да, но време е да се сложи край. Тръмп е обещал, че в рамките на този мандат ще има мир между Палестина и Израел. И е съвсем нормално, ако това се случи. Той работи под тези въпроси, той не се съобразява с нищо, той не е политик. Да. Той е един бизнесмен, обаче... Рационално разсъждава. Да, много смел, много краен. От всичките му действия до тук някак си така подсказва, че няма да има компромиси. И с това съобразяват. Нието ислямска държава свърши само няколко месеца след като той стана президент. Да, и Русия помогна и всички, но случват се нещата. Този човек е решил да сложи света. Край на този конфликт. Но искам да кажа, че ООН 1948 година, когато учредява държавата Израел, обявява в документите столица Тел-Авив. Сега, такова чудо е било, че Израел отново излиза от пепелта, че самите евреи, които са водили преговорите и са действали. Това е Бен-Гурион най-начало. Те са били щастливи дори от това, че изобщо се случва такова нещо. Не са спорили, защото степ бай степ, както казват. Да. За момента те са били удовлетворени. Но от първия ден столицата на Израел е Йерусалим. За Израел. Там е Кнесета. Там са всички министерства. За Израел никога не е нямало съмнение. Коя е столицата? Тя е вечна и неделима във всичките тези хиляди години. Йерусалим. Какво би се променило в крайна сметка? Защо толкова са недоволни палестинците? Там Йерусалим
е разделена на две. Да. Има източна част, има и както западна. На времето Берлин. Западната е израелска, еврейска. Стария град е опасен с крепостна стена, много запазена, построена от Сюлейман Великолепния. И вътре храмовия хълм с джемията, храма на скалата, стената на плача се падат в... и Божий гроб. Вътре в Стария град. Той до 67 година беше в рамките на Йордания. И войната, 6-дневната, Израел си върна целия Йерусалим и западния бряг на река Йордан си ги взеха. Йордания нямаше претенции, защото това никога не са били техни земи. Сега обаче палестинците казват, че това са техни земи. Окей, всичко е върнато на палестинците. Те си имат столица Рамала, но в Йерусалим има източна част, арабска, която е много контрастна с израелската част. Като стандарт на живота. Лъскана, да. Чиста, другата е, както си ги знаем. Да. Имат си обаче кмет арабин, тяхната част, еврейската си имат свой кмет. И именно това присъствие на тези араби там, палестинци, им дава основание да искат Йерусалим за тяхна столица. И това е вече кръгълния конфликтната точка. Там почват разправите. Между другото, само това пречи да се подпише мир между Палестина и Израел. Защото ако има... Как би могло, господин Върсенов, това да се... Това ми изглежда непреодолим. И не само на мен, то вече толкова години. Вижте, така е, но това е емоция. Значи, да? Палестина няма много шанси. Ма той целият конфликт там е емоционален. Ама, не мислите да, ли? Но, да, но човек трябва да иде всеки ден. А Палестина няма никакви възможности да правят пари. Освен туризма. И те отскоро го правят. Нищо. Те получават ток и вода от Израел. До денеш. Половина Палестина работят в Израел. Вие чували ли сте да работиш и да идеш от някоя ръка и да риташ и да хапиш? Чувал съм, разбира се, това в Германия. В Германия постоянно се случва това. Завършват, дипломират се там и после се взривяват в метрото. Живели да. Са с години от социалните помощи на Германия, после се взривяват. Аз видях 4 тира, съпроводени с полицейски коли отпред и отзад, които принасяха... Те бяха открити отзади с едни полиетиленови такива палети, гарнета за туалетна. Те това нямат. Те нищо нямат. Те нямат никаква промишленост, нищо. Те само хвърлят камъни и искат кръв. Господин Върсанов, това, което обяснявате в момента, като че ли е така общата заплаха за цивилизования свят, не само за Израел. За съжаление, тези хора, които в момента навлизат и в Европа, и в Германия, и в Англия, и навсякъде, те идват точно от такива места, без туалетни, без нищо, което създават с ръцете си, и те са научени само да убиват. Искам обаче да ви кажа нещо, че палестинците са доста различни от изостаналия арабски свят. Те поне са живели много дълго време с евреите. Близост до евреите, да, трябва да са повлияни. Там, но въпреки бурки, това, казвате, разликата е огромна. Бурки почти няма да видите. Да, те... Значи, тези араби в Йерусалим, за които говорихме, те ще са най-щастливите араби, ако столицата е Йерусалим и те останат в рамките на Израел. Ако разсъждават рационално и обаче. И цяла Палестина. Да. Моментално ще им се промени живота. Работа, пътища, всичко ще бъде както. В Израел живеят 1,5 милиона араби. Израелски граждани. Има си арабски партии, телевизия. Това са най-щастливите араби от целия арабски свят. Те живеят в Израел. Не знам как може да тръгне света в тази посока и да започнат наистина тези хора да оценяват цивилизацията и какво им предлага тя и да се възползват от нея, а не да искат да я унищожат, защото пък, за съжаление, тяхната религия е поела в момента по този път, че всичко това е греховно и че то трябва да се унищожи. Но това е друга голяма тема, тъй като трябва да вървим към финал. Най-лесно е да унищожиш. Трудно се гради, защото е труд. Точно за това са поели по този път, защото нищо не са съградили.
Но казвам пак, огромна тема е. Аз наистина се радвам, че направихме тази историческа разходка. Бях сигурна, че вие можете да я направите. И въпреки, че започнахте уклончиво, че сте пристрастен, всъщност останахте съвсем обективен и така защитихте всъщност позициите и на мюсюлмани, и на християни, на евреи в исторически план. Въпросът е сега наистина да се намери формулата. Завършваме, ние няма да я намерим тук в студиото, разбира се, но завършваме с това, че в момента все пак казвате, Йерусалим е един функциониращ и сравнително спокоен град. И модерен. Живота продължава и живеят там добре хората. Да, със сигурност за тях не трябва да мислим. Он ден писа един да си оправим приятел, нас. Един приятел писа за нас, не се притеснявайте, ако с нас нещо се случи, то ще е прияждане. Във връзка с празник. Във връзка с Ханука. Но говорили сме много пъти, да, ще завършим с това, разбира се, за това, че в крайна сметка Израел е свикнал да живее под заплаха в продължение на много години и вие още веднъж споменахте системата за защита, за отбрана, за това, че хората там успяват да запазят спокойствие и усещане за, и за празничност, ако щете, и за щастие. Това е една много сериозна тема. Много сериозна, която ми друга се иска посока, българите да вземем от да нея. Искам да ви кажа, че никой не свиква със смъртта. Никой не обича смъртта. Най-малкото един народ, който живе в изключително висок стандарт и който е създал толкова много неща. Четете за Израел. Ежедневно Израел дава нещо на човечеството. И в медицинска техника, и в електроника, и каквото си помислите. И плодове, и зеленчуци, и диаманти. Израел е работеща държава. 5 милиона евреи са там. Даже и религиозните протестанти казват, че Бог оперира на нашата планета чрез евреите. Идеите на Бог се развиват при евреите като богоизбраници. Така човечеството получава новите открития. И те за това са и мразени, и обичани. Всеки, който е завършил някакво висше образование или изкуство, се сблъсква, аз приемно като психолог, че така най-големите, едни от най-големите умове и на философия, и на психология, да не започваме да робим и в изкуство, и в музика, и 54% от нобилистите в света са от еврейски происход. Това свършваме до тук, защото пак ви казвам да не си спечелим омразата на много хора. А знаем, че така по-изявените, по-способните хора не ги обичат останалите. Но пак казваме, евреите са свикнали да живеят и с тази любов и нелюбов и да продължават да съзидават, както казвате, и да завършим с честитка и пожелания за празника. Аз искам да честитя на моите сънародници този светъл празник. Аз им пожелавам светлина по пътя. Това е празник и на образованието, и на културата. Аз съм много горд, че в България има такъв празник. 24 май. Те са много сходни. Света понякога сравнява Ханука с Коледа. Не, нищо общо няма. Коледа и Рождество Христово. Това е един друг празник. Но е празник на светлина, букви, култура и образование. Да, това е 24 май. Може би, защото е близо до Коледа това и за това го... Да, но е съвсем различен празник. Аз вярвам в народи, които имат такива празници. И това е една кръстос... Това е една доперна точка между българи и евреи. И нека да завърша с това. Нека да има светлина по пътя, да сме живи и здрави, щастливи. Декември е мой любим месец, невероятни празници, ние също обичаме Коледа, Елхи, Дядо Коледа, подаръци, Снежанки, Елени, атмосферата, красота, разбира се, вижте. Да. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Така завършваме с това послание. Наистина не трябва да ни разделят религиите, не трябва да ни разделя Йерусалим, а по-скоро ако познаваме историята, както сега направихме тази разходка, ще разберем колко сме свързани всички. Знаете ли какво значи Йерусалим? Ерушалаем е, Еро е град, Шалом е мир. Ерушалаем е град на мира. 52 войни в неговата история.
Ето по това. Тези причини, които говори. 52 войни. За съжаление, хората трудно се учим от историята, но пък нека празниците ни обединяват. С това завършваме отново с пожелание за здраве, за хубави и светли празници на евреите от днес Ханука и на всички нас, пък, които очакваме Рождество Христово и поглеждаме с надежда и Йерусалим да ни покаже пътя с това, което започна там сега, да ни покаже пътя на това как можем в крайна сметка да се разберем, да намерим начина, да намерим мирния, добрия начин. Довиждане, до утре в 8. Благодаря на господин Върсанов за участието.